Здравейте! Вие сте с първото издание на най-новото предаване на ETV Пъзъл. В него ще ви срещаме с интересни, известни и успели хора, с които ще се говорим за тяхната професия и личен живот. Подготвили сме и изненади, които ще повдигат завесата на тях и ще слагат штрих върху портрета им. Така, заедно накрая ще наредим пъзела на тяхната личност. Мой първи гост е адвокат Димо Стоянов. Наричат го топ адвокат. Има 34 годишна практика. Сред знаковите му дела е това с близнаците Йонко и Георги Илчеви от Хасково, за които прокуратурата твърдеше, че има неоспорими доказателства, че са убили баща си. Адвокат Димо Стоянов доказа невинността им. Той е защитавал в съда и серийния убиец Митко Харакчиев, който получи доживотна присъда. Здравейте! Здравейте! Искате ли да си говорим на ти? Това винаги е по-лесното. Имате интересна професия. Как правото и практиката ви промени начина ви на мислене и живеенето ви? Професията, да, като интересна, изключително интересна. Проблема е, че професията ни, по-скоро отговорността, която поемаме към всеки един човек, който се е обърнал за помощ към нас, доста изхабява, което естествено води до промяна на начина и на мислене, начина на живот дори. Когато започвах преди много години, професията ми беше хоби. Сега от време на време ми натежава, до толкова доколкото възприемам много по-сериозно нещата. Нещо повече, понякога, когато знаеш общо взето какво ще се случи в един случай, когато ти тежи този резултат, който очакваш и който няма да бъде най-благоприятният за човека, който е до тебе, това вече е изключително много тежи, нали, говоря и в ежедневието, в настроението, което имаш, дори и към близките. Броил ли си делата си? Не съм ги броил, но то дори в момента са над 300-400 преписки, които в момента се движат от моята кантора. Много са, макар че имам така желанието, ако остане някога време, аз си пазя всички дела, т.е. по-скоро всички преписки по делата от първия си ден до сега. Имам специален архив и всичко го пазя дори и на книжни носители. Ако някога ми остане време, бих могъл да ги прегледам и има много интересни, много смешни, много, пък и да кажем, отговорни неща, които се случвали в съдебната зала, когато съм участвал. Интересно е. Ако един ден седнеш и напишеш книга за практиката ти, с какво би започнал? Мисля се, че пък и бих започнал задължително с по-веселите неща, които се случвали в съдебната зала и изобщо в живота на нас, юристите. Защото твърде сериозно започна да се гледа дори и на елементарни неща. Прехвърля се една отговорност, независимо от коя сфера на обществения живот, към тая правосъдна система. Очакват се едва ли не цялото общество, икономика и отношение да се променят с реформа на правосъдната система. Правосъдната система не може да бъде отговорна за всички тези работи, а между другото, за да се възприема и малко по-нормално тази система, пък и нашата професия, адвокатската, затова бих казал, че бих започнал с по-веселите случки в съдебните. Би ми разказал една такава? Те понякога са такива, които не са чак толкова цензурни, за да мога да ги така изцяло изложа в съдебната зала, но ще ви кажа, да кажем, нещо, което става за пред телевизия и пред публика. Бях адвокат млад в Димитровград. Няма да споменавам имената на колегите, съответно било съдии, било адвокати, тъй като казвам млад адвокат, там започнах. Един от адвокатите, по незнайни причини, той си беше и малко по-странен характер, реши, че съдията, който ще гледа делото, явно не е добре разположен към него и поиска да му направи отвод. Съдията го пита и защо, какво трябва, какво е основанието, за да не бъда аз съдия по делото. Той казва ми, защото сте грозен. Съдията вдигна папката, съвещава се сам със себе си
свали папката и казва, съдът отказва да се направи отвод, тъй като адвокат е по-грозен от съдията. Сега, разбирате ли, това дава едно по-леко настроение и по-лесно се работи в залата, когато човек с хумор посрещне дори и такива сериозни искания като отвод или пък каквото и да е било друго. Приготвили сме ти няколко изненади. Сега искам да преминем към първата. Ще те срещнем с един твой много близък приятел и колега. Познавате се от юридическия факултет на Софийския университет. Казват, че никак не е лесно човек да се изправи срещу тебе в съдебната зала. Виж какво още той ни сподели за теб. С Димо се срещнахме много отдавна на една студентска бригада. Есенна бригада през 1975 година. Много бързо се сближихме и според мен повод за това бяха най-напред песните на Битълс и разбира се футбола. По време на следването Димо не беше много така чест посетител на лекциите, но изпитите си взимаше редовно. И това, което още тогава ми направи впечатление, така беше сериозен смисъл такъв. Той не приемаше нещата като даденост. Все нещо чоплеше, разсъждаваше. И малко по-късно, вече така, по-късно разбрах, че може би това се дължи, че преди да постъпи в юридическия факултет, изкарал 1 или 2 години в философския факултет на Софийския университет. Първите ни срещи като адвокат бяха така от противоположни позиции, тъй като тогава аз работех като следовател, той се явяваше като защитник по някои от моите дела. Трудно се работеше срещу него. Винаги така намираше начин да постави и капани, и уловки. При няколко години си спомням, водихме заедно едно доста тежко дело по член 116 от Наказателния кодекс. И това дело се проточи доста дълго. Може би защото органите на досъдебното производство бяха така убедени в своята правота. И тогава ми направи впечатление не само големите знания на Димо, но и неговото желание, неговото стремеж винаги да върви към победен край. Той не се предаваше в нито един момент. Димо има много страхотна памет. И много често той си припомня неща, дори без да е погледнал, без да е прочел. Не съм го виждал да ползва писмени записки по време на реч. Той импровизира винаги. И зато и може би се получава много добре. И неговите речи наистина са много емоционални, много стойностни. Много често не си изпълнявал обещанието да ходим заедно на риба. Сега в последния момент намираше начин да се отърве от това. Той беше сломен особено след смъртта на баща си. Той много го уважаваше. Баща му за него беше някакъв идол. Много ми се иска да кажа, че не се е променил, но това е невъзможно. Много години са. Вече по-равновесен. Няма ги тези, помням си, младежки пориви тогава, по-безумни решения. Той винаги е готов да те приеме, да ти помогне. И това не се промени още от първите дни на нашето познанство. Приятелю, намали малко темпото. Не сме вече в първа младост, почни да мислиш и за себе си. Да. Преди правото си учил философия. Да. Защо я записа? Аз бях изненадана да го науча. Аз, как да кажа, от много малък чета и чета много сериозна литература. Като че ли сега, като устарявам, чета по-лека литература, отколкото като дете дори. Философията и особено логиката ми бяха много интересни. Че дори да тръгнем от едни романи на Конан Дойл за Шерлок Холмс, там е всичко логика. Логиката като наука много ми харесваше. След това в онези години, когато
се мислех, значи по-скоро аз бях решил да завърша право, защото то си е една семейна професия. Баща ми беше юрист и адвокат, брат ми също. Но реших, че първо трябва да опитам и с нещо друго. И между другото, такава беше и идеята на един изключително голям, да не каже велик, наш юрист, професор Михаил Андреев, който беше признат в целия свят като водещ по римско право. Значи самия той е казвал много пъти, особено при откриването на учебната година, че правото не е само да четеш законите, заради което аз без да го знам това преди да постъпя в юридическия факултет, съм го направил. Той казваше, когато ние започвахме да учим, това е било началото на века, по-скоро на миналия век, задължително учихме философия, за да разбереме основите на човешкията мисъл и съответно общество, за да можем след това онези закони конкретни да ги приложим към това. Когато го чух при откриването, когато постъпих в юридическия факултет, как да кажа, значи, действително разбрах, че не съм загубил като време, а напротив съм спечелил. Ми споделиш ли, кое е онова дело, което обърна представите ти, как да градиш една защита? Да, значи, вижте, тогава бях и по-млад, пък съответно и Димитровград не предразполагаше кой знае колко към големи дела. Тогава имаше един текст от закона, който много често се прилагаше, защото Димитровградския пазар съществуваше и тогава в малко по-различен вид. Тогава имаше един текст, член 233, който казва, че се наказва всеки, който купи с цел да продаде. Няма значение дали предлагаш телевизор, радио, кокошка и така нататък, когато преценят, че тази стока ти си е закупил, за да направиш някаква облага за себе си и я продаваш, вече си подсъдим. Бях, може би, на 2 години адвокат и реших да се боря за едно от делата. Макар че повечето от адвокатите и по-старите, стига толкова го наказаха условно, няма смисъл какво да жалиш. Тогава обжалвах до Върховния съд и за моя радост уважиха жалбата ми, но това не беше толкова важното. По-важното беше, че тогава в бюлетина, който издаваше Висшия адвокатски съвет, беше публикувано това дело заедно с моята защита. И общо взето, значи тази моя защита след това промени практиката по този член от закона. И тогава разбрах, че човек трябва да вложи всичко независимо от изхода на делото. Да, изхода на делото може да е благоприятен до някъде за клиента. Но тогава, когато виждаш, че има за какво да се бориш, когато има къде да се хванеш, когато законът ти го позволява, когато доказателствата ти разрешават, значи трябва да караш до край. Независимо, че дори клиентът е доволен от това. А има ли според теб справедливост и възмездие? Справедливост има. Аз много пъти в залата казвам. Значи един процес, особено говорим за наказателните дела, макар че в гражданското право има такива възможности, когато се търси съответното обезщетение. Възмездие, това по-скоро възвучи като някакво право, или да го кажа старото, но незабравено око за око, зъб за зъб. Ние искаме да избягаме от това. Справедливостта е именно всеки да получи онова, за което е заслужил със своето деяние. Ние не трябва да отмъщаваме на престъпника. Ние трябва да направим така, че да не допуска повече той, а още по-малко да покажем и на другите хора, че не трябва да се прави така, защото следва онова. Възмездието, така го възприемам аз, е нещо по-различно от справедливостта. Сега искам да те върна към изненадите, които сме ти приготвили. Добре. Сега ще те срещнем с още един твой приятел, с когото сте били много дълго време заедно през годините, но отдавна не сте се виждали. Виж кой е той. Ние сме съученици от Руската гимназия в Хасково, което значи някъде през 1968 година, когато той там се влял в нашите редици, с него се сприятелихме на следващата година, 69-та,
лятото, когато бяхме на бригада в село Жълти брег. Беше момче симпатично. От този тип юноши, по които дамите си падаха много. Хубави пъстри очи, които биеха на зелено, чуплива кадърва коса, височък беше така, източен, строен. Той беше от типа хора, за които се казва душа на компанията. Разказваше много вицове, знаеше, весел беше. Обичаше темата за отношенията между хората, всякакви такива актуални неща. Научно-технически дори. Говорили сме си много за техника, за полети в космос. Някои човешки морални качества или по-скоро тяхната липса много е тормозила. Да кажем, подлостта, интриганството, той никога не ги е обичал. Семейството за него е ангажимент над ангажиментите. Номер едно, то е в сърцето му на първо място. В съзнанието ми той винаги ще остане като един чудесен приятел, с който мога да говоря на всякакви теми най-свободно, без да се притеснявам от нищо. Искам да го попитам, случва ли му се да намери нещо ценно в земята? Дори ако щете в двора, в градинката си. Защото аз имам един такъв спомен. Спомняш ли си? Как? Ще ни разкажеш ли? Ето това е човека, който може би, и то сега като го казвам, може би на 90% е причината да отида и да следвам философия. Той също завърши социология, макар и да започна преди мен, защото по една или друга причина той първо започна да учи, след това отиде в армията, която беше тогава задължителна. С него действително се познаваме от тия първи ученически години в гимназията. Заедно, той каза и за космоса, заедно гледахме стъпването на Луната, 69-та година, той за това говори и за бригадата. Та с него за мен никога не е било скучно, дори само двамата да сме. Тогава бяха големи шумни компании, но ние двамата, така можехме да отидем на Кенан или на Емачи и да си говорим. И между другото, той беше един от първите ми така изключително сериозни приятели, които, нали знаете, има една максима. Тогава, когато мълчанието между двама души не е смущаващо, това вече е истинско приятелство. Ние можехме да мълчим, да лежим на тревата и да мълчим по половин час и всеки знаеше, когато проговори някой от нас, другия знаеше, че и той е мислил за същото нещо. Бяха изключително близки бяхме тогава. Тази близост продължи и след това, нали, когато и той създаде семейство и аз. Макар че пък неговия живот малко или повече се промени, отиде на работа в Пловдив, съответно списваше списание и има изключително добра мисъл, а тогава, когато пише, е страхотен. Ще ни разкаже какво намери в двора на къщата си? Не мога да си спомня какво има предвид точно. Но може би за него е останало. Значи, тогава намерих един теган на дядо ми, на когото съм кръстен. Злато не съм намерил. Затова се замислих, защото и двете къщи, т.е. на двамата ми дядовци, те са съществували много години, стотици години в Хасково. Имаше такива толкова старинни неща запазени, които за мен пък и за него явно представляваха голям интерес и като съответно по тавани, мазета, стопански сгради, намирахме разни такива неща, винаги не е било интересно. Не знам точно Феликс какво има предвид. Ще ни разкажеш ли за родителите си? За жалост и двамата си отидаха, обичах ги страшно много, както и брат ми, естествено. Отидоха си много млади.
Баща ми произхожда тук от едно от старите градски семейства. В къщата на моята прабаба, на неговата баба, значи там е живял Захари Стоянов. По-късно, след арестуването на Левски, Атанас Озунов е тръгнал от къщата на тази ми прабаба, т.е. на баща ми, за разстрела на Хаджи Ставри. Изобщо рода в тази насока е свързан с историята на Хасково и с такива случаи, как говорим за такива велики личности като Левски, като Димитър Благоев. Там е основал и ядката тогава на БРСДП в Хасково. Цялата тази история на рода ангажираше ли те по някакъв начин? Естествено, защото сега, нали, като говоря и за баща ми, изключителен юрист, активен в политическия живот още като младеж, която активност, естествено, след 9 септември изигра лоша така шега, както за него, така и за нас, децата му. Значи той е бил един от ръководителите на Академичния земеделски съюз, заедно с много други негови приятели от Хасково, които по-късно са емигрирали в Германия. А той отказва, защото ден или два преди да организират канала за бягството, тези млади мъже от БЗНС, е направил годежа с майка ми. И за да запази частта, защото не може да се сгоди и да изчезне, е решил да остане в България. Оттам нататък, какво да ви кажа, от друга страна, другия ми дядо, пък фабрики, не знам какво, нали, магазини. Вуйчо ми отишъл да живее в Америка. Сам ли имаше тази потребност да се докажеш и да бъдеш достоен техен наследник? Естествено. Или... Значи винаги аз и на моите деца от малки им повтарям, че тогава, когато зад гърба ти седи такава история, когато имаш такива деди, съответно традиции създадени в едно семейство, те са продължителите на всичко това. И не искам да се променят, искам да продължат това, което действително и затова дори имената се запазват. Ето, ако някога нещо ви се потърсите от историята на Хасково, тук сега, където е хотел Аида, е била бакалницата и пише бакалница Димо Стоянов. Ето го Димо Стоянов отново. Адвокатска кантора Райно Стоянов. Сега подготвям следващия Райно Стоянов. Тоест, като приемственост, като традиции, искам те да уважават, за да бъдат и уважавани, иначе не става. Когато забравиш откъде идваш и когато забравиш, че трябва да гониш целите си, ти не си, как да го кажа, не само полезен за себе си, не си полезен за никого. Така е. Поредна изненада за теб. Сигурна съм, че ще бъде много приятна. Много е всеотдаен, всичко може да направи един човек. Много прощава, наистина. Да. Можеш, не знам, всичко може да направиш. Аз едно време много бели правих като малък, постоянно бях наказан, майка постоянно ме наказваше, ма бише. Докато, примерно, тя като излезни, аз съм наказан, да кажем, примерно 5 дена няма да се същи, аз за него така по-са майка като няма. Тати, така и той, хайде, излезе какво да правя. Много е някакво забрани, примерно, в детството ми, нали, няма да се ядосяваш, няма да справиш свободата е била наглавно. Да, но никога не е бил, не е строг човек, по-скоро е доста дипломатичен. Аз иска да се качи едно стъпало поне над него. Това не е чак някаква свръхамбиция да има, нали, за нас да станем президенти, нали, или някакви световно известни личности. По-скоро иска да се развиваме, да живеем един спокоен живот, с по-малко стрес, да сме щастливи и най-вече иска да правим това, което искаме. Никога не е спрал, примерно, нали, няма да правиш това, няма да правиш това. Да имаме ценности в живота си, примерно най-основните християнски ценности, не лъжи, не кради. Нали, да. Общо взето в тази сфера са нещата, които той иска от нас. Ние, нали, казваме, не ще ходиш да бачкаш, да изкарваш много пари или примерно нищо такова. По-скоро не, нали, бъдете хора, бъдете нормално, не се карайте. Това е едно от най-важното нещо. Не повишавайте тон, не се карайте, бъдете добри. Бачка цял ден тук в града. Да. Говори, той не е само града, защото той... Може би хубавото му е на вилата като ти и не сяда там. Защото има малко по-голям двор и не спира.
всичко прави. Режи дървета, коси тревата, почиства, защото имаме кучета и те разпиляват работата. И не се спира по цял ден. Но тук там и си ляга в 9 часа, 10 часа, примерно. И става в 4-5. Събужда се вечер и почва да си мисли само за това дело. Примерно, ако е изгубил дело, той не може да губи дело, разбираш. Той психически просто се разстройва. Не е същия човек, като изгуби дело и почва да мисли сега 2 месеца, като го изгуби, 2 месеца мисли за това дело. Изобщо нямам тайни аз в него. Да. Той такъв човек е, че усеща, когато нищо се премълчава. Той се опитва постоянно да нагледа, да сме всичко, нали, да не е каквото искаме да го получаваме горе-долу. Нали, ние сме някакви разглезени деца, но все пак знаете как е, тук при нас трябва да се работи, за да има пари. Не е имал чак толкова много време да накара на футбол или да ходи да време гледам мачовете. Най-много споря за остарелите му виждания, понеже, нали, има някакъв конфликт на поколенията. Почти никога не съм чувал нещо лошо да се каже за него, като смисъл, той е така мъже. Това е нещо, което най-много се възхищавам, че хората много уважават. Наистина много уважават и може би това е, което искам да приличам на него. Може би да гледам семейството си като него, да съм добър баща, нали. Взимал съм с някои уроци от него, защото той не може всеки да се справя перфектно, нали. Но много е добър, наистина. Ако мога да съм изцяло като него. Изненадата е, че явно съм ги научил онова, което... Никога не са ми ги казвали тези неща така. Но явно са разбрали какво искам от тях. Ето, аз преди малко завърших по този начин, нали, мисълта си и те я потвърдиха. И двамата искат много да приличат на теб. Както аз исках да приличам на моя баща. По какво не искаш да приличат на теб? Някой път ме яд именно за тази доброта, която проявявам, и търпимост. Значи, в момента обществото се развива по един малко странен за мен начин. Вместо да търсиме връзката помежду си, ние започваме да търсиме някаква конфронтация. Тогава, когато някой, както и аз постъпвам в много от случаите, да не отговарям на нападките, да не съм агресивен, макар че ми идва да прасна някого или да направя нещо друго. Хората като че ли започват, особено онези, които не се замислят много, смятат, че нещо ти липсва, че не си достатъчно умен. Щом не отговаряш така, че значи нещо... характер. Абе да го кажа с 2 думи, будала. Макар че след време тези неща, когато се оценят и когато видят, че този будала, реагирайки по този начин, е спечелил повече, отколкото другия, който е бил агресивен, нещата се променят, но искам ги малко по-борбени. Аз съм борбен. Само, че моята борба не е така видима и не така агресивна. Искам от тях малко повече енергия, имат и двамата. Особено Райно. Значи, по-малкият той е малко по-затворена натура, по-нежен характер. А от какво искаш да ги опазиш? От разочарованията. Дали тези разочарования са в интимния, личния живот, любовта, или пък са такива в професионалния живот. Защото сега понякога се налага да говорим дълго за това, защо да кажем, не харесва тази професия или онази. Ето, например, Райно, сега му остават няколко изпита, за да завърши. По-скоро той завърши семестриално право. И преди време ми казва, аз мисля да не ставам адвокат. Що? Ами защото като те гледам колко работиш, с какви работиш, не си заслужава. Сега като че ли промени нещата, защото му казвам, виж, ела седни, поеми съдбата на един човек, макар и не изцяло цялата тази съдба. Поеми този случай. Направи всичко възможно на този човек и когато видиш в очите му, че е доволен от тебе, когато идиш след това в кафенето и приятелите ти кажат, браво, оправил си Иван или си помогнал на Драган, сам ще усетиш нещата. Сега започна да го разбира. Затова казвам, страх ме да не се разочароват от това, което харесват и обичат. Затова казвам и професия, затова казвам и любов, защото едно такова разочарование след това
трудно се преодолява или пък най-малкото променя вече начинът ти на живот и на мислене. Това искам да ги предпазя. Вървим към следващата изненада. Все по-приятно. Тя те нарича аристократ по душа, казва Димо е любов. Виж с кого ще те срещнем сега? О! Нашата първа среща, мисля, че беше през 1985 година, далечната. Тогава аз работих в книгоразпространение. И с Димо за първи път тогава го видях в една книжарница, където аз работих. Видях един хубав мъж на 30, може би 30 години, беше 31-2. Много симпатичен, но да ти кажа, нямаше някаква искра в момента, в който го видях. По-скоро си говорихме за книги, за автори, колко е трудно да се намира човек, следващия том от дадена поредица. Някаква романтика в първия момент, нашите отношения нямало. Значи, може би, с течение на годините започна така да се заражда вече взаимното чувство, че ние се харесваме и че искаме да бъдем заедно. Може би и за него, и за мене беше по-скоро осъзнат избор. В смисъл, че си го примислил дали да бъдеш с този човек и харесва ли ти този човек и искаш ли да бъдеш с него. Не някаква среща, която виждаш някого и му се хвърляш на врата и казваш, нали, това е моят човек, което не значи, че е нямало любов. Напротив, аз мисля, че ние след толкова години продължаваме да се обичаме, всеки по свой начин, другия. Мога да кажа, че не можем един без друг. В годините за много кратко време сме се разделяли. Ние сме непрекъснато заедно. Можеше да ти достави удоволствие с една песен, с един поздрав. Или пък, примерно, седиш в заведението и от едната ти страна се показва един голям букет, който не връчва лично той, но нали вече това е по негово настояване. Да кажа, че ме е посрещал с цветя и с рози всеки път и да говоря, че той е организирал романтични вечери на свещи и това значи да излъжа. Значи той романтиката я разбира по друг начин. Той я разбира аз да го приготвя, аз да се погрижа за него, а той ако може да принесе след това с добро настроение, времето, което най-много принадлежи и на двама ни, това е когато сме някъде на почивка, когато сме извън България. Тогава няма телефони, тогава е спокойно, тогава, тогава се отдаваме един на друг в всякакъв аспект. Коментираме, смеем се, забавляваме, почиваме, обича да си почива по негов си начин. Неговия начин е на вилата в село Родопи. Димо отглежда страхотни домати, това му е хобито, занимава се, обича да си коси ливадите и муравите и всичко, което е свързано по къщата. Пушенето му на цигари във всички стаи, в това число и в спалната. За него ограничение няма в това отношение. Тоест, по-скоро ние трябва да се пригодим към него, отколкото той към нас. Разбира се, че той е по-добрият адвокат в къщи. Първо място, Димо е любов. Димо е любов, защото той страшно много обича семейството си. Като започнеш от неговите баба и дядо, майка, татко, брат. След което любовта му премина към мен, към децата. Той е аристократ по душа. Димо няма да направи скандал. Димо няма да покаже зъби или да оголи зъби. Страшно е толерантен. Мрази хората да бъдат груби, да се нагрубяват. Отправям ти едно предизвикателство, понеже ти обичаш прекалено много родопската музика. Приятел си с Валя Балканска, пееш нейните песни и за това те моля в ефир да изпееш Излеял е Делю Хайдутин, за да видят публиката колко добре можеш да пееш родопски песни.
Скъпа, точно днес ми постави тази непосилна задача и сдела Дели Хайдутин. Не съм подготвен. И смисъл, тя е много трудна песен. Много трудна песен и заради това е в космоса. Няма ли да опиташ? Нека да опитаме с Руфинка. Руфинка, болна. Трепери ми гласа сега след всички тия изненади. Развълнувам си. Естествено. Аз... Права е. Когато ме оценява, защото аз общо взето много трудно, сега говорихме за романтика, за първи сте срещи и аз мога да изпитвам много силни емоции, ама не ми личат. Романтиката я харесвам, но като че ли, ето сега пак казвам, професията ме е накарала в повечето време да мисля за някои други работи. Отколкото да си представям вечерята на свещи като най-прекрасното нещо. Значи най-прекрасното нещо да е до мен, па даже и без свещи. Тогава, когато си говорим, тогава, когато е нормално, тогава, когато ти е приятно, нали, съответно да обсъдиш дори най-лошия проблем. Защото какъвто и да е проблем, ако не го обсъдиш и го затвориш само в себе си, той се превръща още по-голям. Това ли ви държи толкова време заедно? Естествено. И общо взето и тя мисли като мен. Макар, че като всяка една жена, и тя понякога иска да речем тия приятни изненади, които ги правя или пък съм ги правил, макар че и сега не си забравям за букетите, които идват от някъде или пък някакъв дребен подарък, който да получи, макар и без повод. Нали? Но и двамата, както казваш, ни държи ни това. Ето тези хубави деца, които преди малко показахте. Отговорността, която имаме един към друг. Значи благодаря и за грижите, които предлагам. Аз съм много немърлив за моето здраве. Докато тя сега непрекъснато ме гони. Това трябва да изпиеш, това трябва да направиш. Така е. Когато... Значи любовта, тя не изчезва. Но не е онази огромна емоция, която е в началото. Сега любовта е необходимостта да бъдеш заедно. Мисълта, че си заедно. И е права, когато отидем някъде извън България, защото в България, независимо къде съм, като звъни телефона, аз си мисля, че трябва да тръгна, за да оправим нечий проблем. Тогава имаме възможност и да споделим, по-скоро, по-дълго да обсъждаме определени неща, и то независимо от какъв характер. А сега ежедневието в повечето случаи ни уморява и не остава време за най-приятните неща. Вървим към следващата изненада. Много близък и скъп на теб човек. Той е първо така доста привлекателен и хубав мъж. Макар и сега вече в годините, естествено да настъпат промени, но в уния години той беше един прекрасен млад мъж. Сватбата беше много хубава, много весела, много забавна. Може би за това допринасяше и обстоятелството, че имаха вече дете, което мисля, че беше в рамките на година и 7-8 месеца, което също допринасяше за това така весело и много забавно събитие. Събитието да бъде забавно. Той вървеше с едно шеше кола в ръце и непрекъснато казваше горчиво. Мой приятел, много добър, за който съм готова на абсолютно всичко. Харесвам го и като юрист, и като човек. Нали, нека да не звучи така интимно, но аз го чувствам много близък, нещо повече от това. За мен той е човек, който аз бих искала да имам като брат. Казвам, той е нещо много повече от това и това казвам, думата уважение не е достатъчно. Аз просто го обичам. Мисля, че е много доверчив. Това е
стига до границите на да бъде негативно качество. Може би чак човек трябва да вярва в хора, но може би трябва да има и някаква граница. А при него, когато възприеме някого за много близък, минава определените граници, според мен. Наистина ли си толкова доверчив? Изглежда да, но аз пак казвам. Аз действително вярвам в хората. Трудно приемам, че хората са лоши или пък съответно целят нещо кофти. Тогава, когато някой дойде при мен, винаги го приемам така, с открито сърце и смятам, че и другия трябва да отговори по този начин. По-скоро не смятам. Аз съм сигурен, че и другия идва така. И всички тези удари и предателства, които са минали през живота ти, не са променили това твое усещане? Не. Тези хора, които са ме наранили или са ме предали, просто те не съществуват. Прекъснал съм връзки с тях, не се мисля за тях. Дори не мисля и за предателството или за разрушаването, което съм изпитал от постъпката им. Просто приключвам с тях. И затова имам вяра в следващите. Говорихме за възмездието, говорихме за... Не търся. Значи унези са били действително моя грешка, всички останали са добри. Последна изненада за теб. Като политик би трябвало да е на по-високо равнище, трябва да е. Значи да бъде по-нагоре в политиката, но така се стека обстоятелства, че не може да стане депутат, не може да влезе нагоре в политиката и така се остана на градско ниво. Бяхме излъгани така смисъл, че той беше за водач на листа на СДС на нашия избирателен район, многомандатен, Хасковски. И в последния момент стана така, че беше сменен с някакви протоколи фалшиви и сложиха на него место Георги Шишков. Неговото виждане е така, че просто трябва да има някакви ясни правила в политиката. Значи, като се каже нещо, трябва да се изпълнява. Има някои неща в политиката, които така иска по-честна, било да се води по-честна кампания, да кажем, изборна кампания или предизборните кампании, така да участва малко с макар че аз някой път съм оказвал и към слушай, по честен път политик не се става. И съм му казвал в очите, че трябва да си тук мошенник и лъжец. Казва, ще се дойде време, когато се променят нещата. Но не знам аз дали ще го дочакам това време да се променят нещата. Вярваш ли, че ще се променят нещата, наистина? Свършихме миналата изненада с доверчивостта. Смятам, естествено. Смятам. Не може да разчитаме и да не управляват хора, част от които нямат качествата за това. Но пък са там, защото използват лакти, независимо дали трамвая е празен или не. Ти защо си в политиката? Точно за това, за да променят тези всички неща, които виждам и които не ми харесват. Ако не си в политиката, ако се изолираш, как да ги промениш нещата? Само в съдебната зала не бих могъл да променя. Само в домашна обстановка не бих могъл да променя. Защото аз каквото и да говоря на децата си, когато излезнат от дома, че те живеят в друго, аз искам да се промени обществото, не само моят дом. И да се промени към добро. Ето сега Марин казва, че съм... Да, ето пак казвам един будалък случай, че искам да играем честно, било на избори, било тогава, когато говорим. Значи аз не обичам, когато правим предизборни срещи, да говоря за велики работи, за велики обещания, които знаем, че няма да мога да изпълним. Сега аз заради това съм и в дясно, защото аз съм за една стриктна политика, за едно изпълнение изцяло, ако трябва орязване на привилегии и други неща, до момента, до който си стъпим на краката. Ние не можем да харчиме парите на хората, защото крайна сметка, като кажат държавни пари. Тия държавни пари са наши пари, твои пари. На всички един от нас.
Ние не можем да си позволим да разхищаваме, без да знаем какво ще постигнем накрая, харчейки ги тия пари. Ние не можем да обясняваме на младите хора колко е хубаво, когато те виждат, че не е хубаво. Да кажеш, почваш бизнес, облегчения и не знам какво, което се говори, било на срещи, пък и сега дори като четете вестници или гледате телевизия, а когато направи фирма, се оказа, че няма откъде някой да го финансира. Защото банките искат да има история. Когато трябва да играе на обществена поръчка, съответно му поставят други условия. Дали разбирате, всички тези неща водят и дори за лошите отношения в семейството. Не може да изпитваш трудност в обществото и да се щастлив вкъщи. Няма как да стане. Съжаляваш ли, че се размина с депутатството? Това не ме е за първи път сега, за което говори Марин. Аз живеех в Германия, когато падна Тодор Живков. По една или друга причина. Бяхме с жена ми там. И тези приятели, за които споменах на баща ми, старите земеделци, които живееха в Германия, което там беше, да го кажа, задграничното правителство на БЗНС, сега сигурно са виждали в мое лице нещо, да кажем, нали, техния млад заместник, тръгваш, Димо, и се прибираш в България. Човек, искам да остана тук, нали, имах някаква работа и то добре платена работа. Тръгваш. И тръгнах. Пристигнах си в 2 часа на обяд, в събота, а в 3 часа беше конференцията за избор на депутати, на кандидат-депутати за Велико народно събрание. Конференцията продължи близо до 12-1 часа вечерта. Тогава нямаше бензин в България, осигурих бензин чрез мои хора, изпратихме документите в София и няколко дни преди регистрацията аз отивам на Раковски 134. Пропуснах тук да кажа, че бяхме много добри приятели с вече покойния президент Желю Желев. Изключителен човек, макар че в началото аз бях против неговата кандидатура да бъде издигната за президент. След това се осъзна грешката. И тогава, с него, с Баймилан Дренчев, като беше шеф на БЗНС тогава в СДС, Митко Луджев и всички останали, отивам 2 дни при регистрацията, слизам от асансьора, там асансьора беше до послед, т.е. конферентната зала, там където заседава, не стигаше асансьора, и до асансьора виждам Христо Бисеров и там други хаскови, каза, твоите документи ги няма. Как ги няма моите документи? Трябва да бъдем регистрирани. Няма ги. Изчезнали са. По пътя между Хасково и София. Баймилан Дренчев ме вижда, на него лека му пръст. Димо, бягай, приготвил съм ти 2000 човека списък да те издигаме за независим кандидат. Тогава имаше тази възможност, имаше мажоритарната половина се избираше в Велико народно събрание. Бях млад тогава, ядосах се и как, щом така ще ме лъжат някои, които са ми скрили документи, след това разбрах кой ги е скрил и какво се е случило. Та се отказах да се регистрирам. Това не ми е първия път, когато ме изиграват, да го кажем на тая. И ето за това говоря. Значи, това са хора, които с всякакви методи се стремят към властта. А след като я вземат тази власт, или не знаят какво да правят, или още повече пречат на всички останали, ползвайки се тази власт за себе си. Ето това мрази. Да, работи, богатей, но дай и другия да работи да богатей. Не му пречи. Създавай му условия. Сега ще те върна към хората, които много те обичат и ти обичаш. Едно последно видео за теб. Искам да останем, Димо, същите приятели, които сме били до сега и дано по-често да ходим за риба с теб. И се надявам в скоро време, не след дълго да се видим, да седнем пак, както едно време, на по чаша вино и да поговорим за хубави неща. Господин Стоянов, пожелавам ти от цялото сърце и душа здраве и щастие. Да бъдеш щастлив и до сега, и от тук нататък, и да бъдеш много, много здрав. Диме, искам да ти благодаря за всичко, което си направил за мен в този живот, за това, че ти беше и продължаваш да бъдеш опора, както за мен, така и за децата ни.
Благодарна съм за твоята любов, за твоите грижи, за твоите съвети. Сме заедно повече време. Не знам какво да кажа. Да сме като един човек. Да се обичаме. Искам да ти кажа, че много те обичам, много се гордия с теб. Благодаря за всичко, което си направил за нас и което ще продължаваш да правиш за нас. И да знаеш, че ние няма да седим така и ще се благодарим и ще се върнем всичко тъпкано. Когато имаш такива хора в къщи, като приятели, значи живота е много по-лесен. Искам да им благодаря за думите всички добри, които каза за мен. Дори аз не съм очаквал, че има толкова добра оценка за мен. Аз ти благодаря за това гостуване и за споделянето ти. Това беше всичко от днешното ни предаване. Останете с ETV. До следващия път.